И здравейте хора, аз съм Малпа Понпинг и това ми е първото за винаги видео. Да, първото. И да, както мисля, че знаете, че аз съм Малпа Рарти и Менгал Геймър и това ми е третия канал. Да, третия ми е. И както знаете, моето любимо пони е Рарити. Но ще правя, разбира се, видеоклипове с другите понита. И да, не е нужно да гледате всички моя канал. Може само тези почитатели на Малпа да ги гледат. Например, My Little Pony, Rainbow Dash and Fluttershy Show TV или другите там. Diamond Rose и да, другите там ще ви кажа едно съобщение. И да. Надявам се да ви харесват моите видеоклипове. Аз ще правя сериали на My Little Pony, както в другия ми канал, ама мисля в моят прарите да приключвам да правя видеоклипове, защото да, нали, не знам. Повече ми харесва тук да ги правя, защото събирам много бързо абонати, събирам много бързо гледания, а пък там много малко гледания имам, така че мисля да спра да правя видеоклипове на моят парти, а пък да започна да правя видеоклипове на My Little Pony Pink и Менгал Геймър. И да, мисля да ви харесват видеоклиповете ми, ще правя някакви предизвикателства и други там. И да, това беше съобщението на моя първи клип. И да, чао!